Здравейте, казвам се Димитър Захарев и ще бъда вашия лектор в рамките на курса Azure Essentials. Курса сме го организирали така, че не таргетираме конкретна аудитория, а по-скоро всички хора, които имат интереси в облачните технологии и в частност в Azure, услугите, които Azure предлага. Все пак имаме програма, разбира се, тя е структурирана така, че ще минем поетапно през основни услуги от типа на работа с инфраструктурата, изграждане на инфраструктура, създаване на шаблони, изграждане на мрежова свързаност. Лека по лека ще добавим технологии от типа на бази от данни в облака, съответно аналитики. Ще обърнем внимание на неща като инструментите за разработчици, които са ни налични, на DevOps, инструментариума и техниките, които може да прилагаме в среда Azure, с основната цел в края на курса да имаме един сценарий, който да ни даде възможност от край до край да свържем тия технологии в едно общо решение. Ако това ви се струва интересно, ще се радвам да се видим в рамките на курса Azure Essentials.